Здравейте, мили Здравейте, добре дошли в днешния влог. Днес ще прекарат един ден с нас. А този ден ще е интересен. Ще е доста интересен. От много време искам да си направя пирсинг. И Диди се съгласи да дойде с мен, защото и тя иска. И днес ще си правим пирсинг. И днес май ще звъннем на Теди. Да, защото не можем да намерим студиото. И да. Сега ще го потърсим. Но малко се притесняваме като цяло, лекенко. И аз. Което е нормално. Така. Теди. Елизабетайка, как си? Извинявай, ако те... Можем да питаме някой въпрос. Смятам. Сега ще разберем къде е. Мале, какъв е този вятър? Какъв е този вятър? Нищо няма да се чува, ще сложат субтитри. Ужас. Другия край на блока не е от към чейнджа. Тук някъде. Има червена табела, може би е това тук. Е, там. А, да. Как ми трепери ръка? Това ми напомня точно Слънчев бряг слингшот. Абсолютно да. Добре, коя ще е първо? Хайде, Тя. Супер. Доволна ли си? Да. Сега ти кървиш като се да те заклава. Къде да минала.
направим тестинг тест на пилешки гьози. Да. Никога не съм яла. Според мен нищо няма да се чува между другото, според мен. Нищо. Аз ще сложа слушаване. Да. Само ми кажи това да не е люто, защото Не знам. че убия някой. Как е? Не е люто. Добре ще е. Добре. Буду странно. Да, ще. Колко му даваш? Хрупкаво е, в същото време е някакво меко и соса е хубав. Аз му давам 8. 9. Аз му давам 9. Аз ми харесва. Оценихме го. Имаме едамаме. Помахай. Здравейте! Тъй като съм огромен фен на спонтанните решения, ще взех котка. И сега бях до магазина да взема храна и котешка тоалетна. Нашите разбраха в последния момент, разбира се. Не знаеха преди това, че съм си го наумила. Но не бяха разочаровани като цяло. Първоначално бяха удивени от новото попълнение в семейството, обаче след това започнаха да си играят с нея и да й се радват. Така ще ви я покажа. Ето го е виновника за днешното пазаруване. Казва се Мъфин. Защото на най-добрата ми приятелка котката се казва Брауни. И решихме с нея това котенце да се казва Мъфин. Вижте какво наследие има. То още бебенце.